Здравейте, гледате Лице в лице. Днес парламента прие на първо четене закона за колекторските фирми. С бурни дебати и спорове. Защо? Сега ще разберем от заместник-председателя на Икономическата комисия и депутат от БСП Петър Кънев. Здравейте, господин Кънев. Здравейте. Помага ли този закон на хората? Идеята е да помогне. Това е една стара язва. Аз си спомням от няколко години тая дъвка непрекъснато върви. Колекторските фирми, обемите, които въртят, голяма част от тях са нерегламентирани, нелицензирани, нерегистрирани. Помните преди 2 или 3 години опит направи Майя Манолова да се справи с темата. Не успя. Сега мисля, че Корнелия Нинова с огромни усилия и след едни странни дебати, тъй като днеска гласуването показа, че ГЕРБ през цялото време скачаха срещу закона, в край на краища те пък и не гласуваха въобще. Закона мина, той между другото и с по-особено име. Не е закон за колекторските фирми, е закон за събиране на вземания по потребителски договори. По-интересен е към закона, за съжаление, няма как да ви го разказвам, тъй като съм подписал. Има голям интересен доклад на ДАНС, който е за служебно ползване и се намира в деловодството на парламента. Още заето, преглеждайки го, човек почва да се ужасява. 4 милиарда лева се въртят. И много се надяваме, че закона, който днеска се прие, едва ли ще анулира тия проблеми, но при всички случаи една встъпка в правилно направление, в правилна посока да въведем някакъв режим на статута на фирмите, какви такси се плащат. Знаете колко хиляди случаи има, остават ти 100 или 200 лева, изведнъж след 2 месеца ти пристигат момчетата, така, ячките момчета, които ти казват, че дължи 1000 или 2000 лева. Мисля, че това ще бъде поне на първо време приключено, по-нататък ще видим какво става. Да, обаче ето опозицията казва, ГЕРБ, че извън обхвата сте оставили банковите, ипотечните, потребителските, бързите кредити, което оформя около 80% от задълженията според тях. Значи, защо? Ако това беше въпроса на Дани Каназирева, ако видите отговора на Корнелия Нинова и на самия шеф на агенцията за потребителите, Маргаритов, ще разберете, че това не е така. Остават действително банковите кредити, но всичко останало, бързите кредити, колекторските кредити, всичко това е в рамките на този закон и е предмет на този закон. А защо банковите кредити са извън това? Банковите кредити помня, Манолова говореше дори за лобизъм в полза на банките в едно от гостуванията си тук в Лице в лице. Вижте, винаги като има такива деликатни закони, винаги някой излиза, най-вече това е опозицията и казва, че има лобизъм, но банковите кредити се подчиняват на друг закон, т.е. закона за банките. Така че има си централен регистър, има си банково управление в Централна банка. Банковите кредити въобще не са предмет на този закон. Този закон, ако действително покрива, може би покрива едно 20 до 25% от абсолютно всички взимания, давания на пари и взимания на пари. Но те са най-съществените за хората с ниски доходи. Вие знаете, че бързите кредити, потребителски кредити обикновено са 1000, 2000, 5000 лева, те не са големи. Така. Добре, дано е така и ще проследим, защото има 28 дена, в които трябва да разглеждате, да мислите, да внасяте предложения. Закона, по предложение на Ива Митева, нали, след 28 дена ще бъде. Има много предложения към него. Ива Митева самата предложи днес на максималния срок. Нека да видим какво ще излезе. Нека да видим и ще задаваме повече въпроси. Темата е много интересна и закона е интересен. Тя е интересна, тя е важна, наистина, както казвате вие, за хората с ниски доходи. За да стигнеш ти 1000 лева да вземеш назаем, значи и с риска, че можеш да връщаш цял живот нещо, значи наистина имаш сериозен проблем и трябва да бъдат защитени. 200 лева да върнеш, след 3 месеца ще дойдат и ще набият и ще кажат, че дължиш 5000 лева. Да. Добре, и сега друга важна тема според мен. Вие сте част от управляващата коалиция, обаче протестите не спират. Видяхте на 28-ми, сега ще излязат 18-ти, ще излязат превозвачите. Но преди малко стана ясно, че и бизнеса не се е разбрал с властта, с изпълнителната власт. Как се управлява в режим на такава съпротива и недоверие на цели браншове? Аз знам теорията за това, че това са някакви присъдружни на ГЕРБ фирми, но не смятам, че цял бранш може да играе в полза на опозицията. Аз не мисля, че тия протести са по-скоро политически, отколкото икономически. Напротив, аз докато чаках да започне предаването, гледам новините как е приключила среща на Съюза на работодателите, на Асоциация на работодателските съюзи с Министерство на енергетиката. Нулев резултат.
Между другото, напрежение има в българския бизнес и това е факт. Вие го знаете. Знам го много добре. Самия съм председател на Съюза на печатарската индустрия и на графичната индустрия в България. И са над 100 компании. Събираме се, коментираме ги нещата. Аз мога определено да ви кажа, че примерно, един пример ще е много елементарен. При 2 години, при да почне кризата с цените на тока, цени в рамките на 80-100 лева, максимум 120, бяха нормални. В момента, днеска погледнах за промишлеността. Говоря само за промишлеността. Тук не говоря цени на тока говорят. За тока, да, за електричество говоря. Днеска погледнах, цената в България е една от най-високите в Евросъюза, 442 лева е цената. България, а ние всичко сме планирали при 2 години на 80-100 лева. Ако се замислите за себестойността на изработената електроенергия, ми тя пак е същата. Аеца си аец, те са на огромни печалби дори аец. Това, което... Милиард, мисля, за няколко месеца. За 3 месеца печалбата на аец е 1 милиард. Ето, да, правилно си спомням. Това, което обаче в споразумението, което в решението на Министерски съвет, което се връща в момента на бизнеса, е в рамките на 1/3 до 1/4 в този интервал от тая разлика, която се получава. И всъщност пазарът... Това е по договореност или просто... Това е старата договореност, която се прие с мъка от бизнеса, но така или иначе се формират и огромни средства от неизплащане и бизнеса протестира точно заради това. Не знам как ще приключат нещата, защото има напрежение в българския бизнес. Сега в интерес на истината, независимо кой е на власт, помните и при ГЕРБ, помните и при Орешарски кабинета, винаги бизнеса в един момент скача и иска това, което може да изкопче. Другият въпрос е, че сегашното правителство, министрите, трябва малко по-обрано да водят тия преговори с бизнеса, не толкова рязко, защото аз съм свидетел, един съм от създателите на Съюз на работодателите преди 25 години. От 2000-та година съм в тая ситуация да участвам в тия преговори. Трябва по-спокойно, по-олегнало, трябва да се търси баланса между управляващите и работодателите. Проблема голем е инфлацията. Вие го виждате. Инфлацията, ние имахме среща, между другото, най-вечер. Усещаме го. Всеки от нас усеща. Всеки един го среща. В момента политиката се командва от хладилника. Не се командва толкова от телевизора. В четвъртък, ако не се лъжа, не в сряда, имахме и среща с министъра на финансите, така наречения коалиционен съвет на 4-те партии от коалицията, експерти по финанси и економика. Поставихте ли, господин Кънев, вие сте част от управляващата коалиция, вашата партия БСП, поставихте ли тези теми пред вице-премиер? Поставихме ги, не. Той човек се беше подготвил добре. Беше направил 2 такива комплекта. Единият комплект, всичко, което е коалицията е предложила, което беше в рамките на изчисленията на, може би, на 10 милиарда лева. Така? Втория конфликт, това, което Министерство на финансите може да си разреши в рамките на, примерно, 2 милиарда лева. Има добри предложения, аз от сега го казвам. Падане акциза на тока, падане акциза на горивата за отопление, пропан, бутан, метан. Има предложение, интересно предложение, което ти първо ще се осъжда за пенсиите. Ние тогава обсъждахме, че 60 лева тая добавка, която се даваше, ковидната добавка, сега се преоформи. Сега се трансформира, трансформира се. И от 1 юли ще бъде вкарано допълнително с 10% увеличение на пенсиите. Днес обаче в парламента беше Георги Гьоков, с него говорихме. Той каза, не, в момента има още по-интересен вариант. Но в момента се коментират всички тия неща. От 1 юли ще вкараме с 21% увеличение на всички пенсии. Има нещо, което трябва да се дискутира. Аз се огледах пак по новините при вас. 25 стотинки на литър. Има го това. Има го в Гърция, има го във Франция. Другият въпрос е, че пак трябва чисто фискално да се провери. Парите, които се пестят, не са много. 50 литра на човек ли са, на кола ли са? Ако колата има 3 човека, които я карат, 3 по 50 ли ще бъде? Има много нюанси, които трябва да чисто фискално да се видят как могат да станат. Има интересно предложение. Също аз ви казвам, имаше много добри предложения, които те първа ни очакваме. Петъка е малко вероятно трябва да стане, по-скоро понеделник и вторник, отново в Министерство на финансите, отново да се съберем този състав от 15 човека, да видим вече изчисленията какво показват. Вдигани акцизите на някои от цигарите, не на някои, на всички цигари. Имаше едно предложение, за което ние от години коментираме, че много е нисък прага на ДДС. Ще се вдигне, но от нова година от 50 на 100 000 лева. Иска се обаче разрешение от Европейската комисия.
Имаше и други предложения, които пък не се коментираха. Аз, примерно, съм радетел да престанем с тая безкрайна фискализация на всичко с касови апарати, да минат на патентен данък и фризьорки, и таксиметрови, да се обличи малко малкия бизнес, и наречения микробизнес. Това не сме го коментирали. Излезе още едно интересно предложение, по което не стигнахме до решение. Така наречените детски по 50 лева на всяко дете. Сега, дали ще се дават на всички деца? Дали ще се дават като помощи на работещите, родители? Дали ще се дават като ваучери през детски градини? Това също стои. Нямаме окончателни решения. Това, което окончателно обаче мисля, че се оформя, трудно ще преглътне министъра на финансите да имаме диференцирани ставки ДДС за храни и хранителни продукти. Тоест, той върви в посока да имаме диференциация само на тия продукти, които са с регулирани цени. Т.е. тока, газта, топлоенергията. Правят се усилия. Пакета самия за около 2 милиарда лева. Как ще стане от тук нататък? Другата седмица имаме време да разберем. Имате време, обаче бизнесът ще протестира, превозвачите ще протестират. Изключвам дори политическите протести. Как ще отговорите на тях? Защото ако те блокират пътищата, ако предприятията спрат, ако застанат центровете на градовете, нещата ще ескалират и вие го знаете добре. Знам го много добре. Повярвайте ми, от 2005 година съм в политиката с различни прекъсвания. Винаги го е имало това. Много бързо забравихте, че допреди една година беше блокирана цяла София, и то седмици, месеци наред. Трябва да се търси баланс. Само че едно е, когато гражданите протестират, а всички сме по-благосклонни към това, отколкото когато кажат бизнеса протестира, тогава става едно противоречие в обществото, вижте, което остава неразбрано. Това е лично мое мнение, не партийно би го казал. Власт пада, когато народа стане, а не когато работодателите станат. Търсят се баланси и решения, за да се намери възможност да се помогне, защото инфлацията блъска много яко. Сега, доколко тя е привнесена, също е спорен въпрос. Защото твърди се, че нормалната привнесена инфлация е в рамките на 80%, ние вече отиваме на 20%. Правителството в момента стъпва на плаващи пясъци. Ако сте гледали по научните филми, какво е това? Сложно е, трудно е. От едната страна пандемията още не е отминала, от друга страна ни вървят войната. От трета страна проблема с енергоносителите е огромен. Аз примерно ще ви кажа, за мен по-големия проблем в момента даже не е природния газ. Цената е проблем. Но природен газ, ние така или иначе имаме 7 точки, от които може да получим. Аз бях, знаете, че съм депутат от Бургас, бях в среща с ръководство на комбината, на Нефтохима бях. Там нещата, ако правителството действително не си удържи на думата да наложи вето на общото европейско ембарго, заедно с Унгария, Словакия и Чехия, ще бъдат трудни. За всяко нещо има разбрах, решение. Разбрах, че 10% трябва да имаме руски, сега, за да работи комбинат. Те твърдят така, че минимум 10% трябва минимум 10%. Да има. Проблема даже не е в това. Те могат да се пренастроят. Трябва време, трябва всичко. Проблема е в времето и цената. Защото в момента те се услужват на всеки 44 часа идва един танкер. Тръгнем ли да оставяме от Саудитска Арабия 40 дена? Може да си представите навлото колко скача, за страховките и времето. И времето. Понеже сме наистина ограничени за времето, искам още един важен въпрос според мен. Наистина ли сме готови след година и половина да заменим левовете с евро? Ако питате нас политиците, сме казваме да. Имаме решение. Мисля, че и банките... А кой би казал не? Според мен трябва да изчакам решението на Европейската централна банка и Европейската комисия. Дали отговаряме на критериите в момента? В момента не отговаряме, това е факт. Не отговаряме. Дали обаче те ще се съобразят с тая ситуация? Ще има ли дерогация за България? Дали ще има дерогация за България? Ние като парламентарна група и като политическа партия имаме решение. Да, нашето място е в еврозоната. Доколкото ще се съобразят с ситуацията в момента Европейската комисия и Европейска централна банка, ми е трудно да ви кажа, защото на два от компонентите не отговаря. Ние все още по външен дълг сме добре. Но оттам нататък с инфлацията, с процента инфлация, с бюджетния дефицит, ще видим те как ще реагират. Так, но вие сте за. По принцип това е полезен ход. БСП е за. Полезен ход, на който обаче трябва задължително да се изпълни решението в коалиционното споразумение. Ние искаме отговор от Централна банка и от Министерство на финансите да ни се напишат плюсови, минуси. Ние трябва да сме наясно. Благодаря ви за този разговор.